Здравейте, казвам се Жели Желев и съм председател на спортен клуб за хора с увреждания. Наскоро научих за инициативата на телевизия Черно море да благодарим на добрите хора и за това бих искал да ви разкажа нашата история. От доста години имахме голямо желание да играем баскетбол. Гледахме като онемели мачовете на Параолимпиадата в Пекин. Група ентусиасти решихме да създадем отбор и във Варна. Намерихме спортни колички, специални за баскетбол. Оставаше ни най-големия проблем да намерим зала, където спокойно да тренираме. След като проверих в няколко зали във Варна, се убедих, че там няма място за нас. Реших да пробвам с частна зала. Свързах се по телефона с мениджъра, за който до момента само бях чувал и никога не го бях виждал. Представих се и помолих за среща. Отговорът беше: кога ви е удобно? И аз естествено казах веднага. Отсреща ми отговориха: заповядайте, чакам ви. Бях на седмото небе, не можех да повярвам. От раз и готово. Заповядайте. След като отидах на срещата, се запознах с един млад, много симпатичен, възпитан и интелигентен мъж. Това беше господин Иван Портних. Обясних му какво сме решили да правим и какъв ни е проблема. След като ме изслуша много внимателно, ми предложи да отидем да огледаме заедно залата и да дам своето мнение. Какво трябва да се направи, след като тя ще се ползва от хора с увреждания? Единственият проблем беше с банята и тоалетната на залата, които не бяха пригодени за хора с инвалидни колички. И само след 2 месеца всичко беше направено по изискванията. Беше ни предоставено допълнително помещение до залата, където да оставяме количките след тренировка, и помещение, където да се събираме преди тренировка за кафе или чай, или след разбор. При първата среща на господин Портних с отбора, той направи на всички ни впечатление със своята скромност и вежливост към нас. С уважението към това, което правим, беше много учуден как се играе тази игра на колички. Видя, че става и е не по-малко атрактивна от баскетбола при здравите хора. След първата ни победа в София на 29 август 2011 година, той лично ни посрещна при завръщането ни. Беше много радостен от победата ни и като че ли за първи път почувства полезността на това, което направил за нас. След втората победа в Ямбол ни организира тържество, като изгледа в подробности матча на видеостена. А на третия ни матч в София на 29 декември 2011 година, отново победа, той дойде с нас и съпреживяваше всеки един момент от срещата. Неговото присъствие беше голям стимул за нас в психологически и морален аспект. Играехме с настървение, защото трябваше да докажем, че не случайно имаме зала и тренираме. Той ни успокояваше, когато грешахме, и ни насърчаваше, когато сътворявахме успешни атаки. Сякаш беше наш треньор. Играехме с голям хъс. Трябваше да победим на всяка цена. Не само заради самия успех, но и заради него, нашият благодетел. Наистина така го считахме, не само заради предоставената зала, но и заради доброто естествено и човешко отношение към нас. Играехме с голямо удоволствие. Защото виждахме, че сме по-добри, усещахме, че и той се наслаждава на играта ни. Бяха прекрасни моменти. Когато ни поднесоха купата и медалите от последното за годината състезание, той беше горд от победата и се радваше заедно с нас. С тези победи момчетата придобиха самочувствие, че и те могат да играят като здравите. Напуснали самотата в домовете си, укрепвайки физически и психически, те усетиха насладата от победата. Чувстваха се като Тодор Стойков и Коби Брайант. Пожелаваме на всеки загубил вяра в доброто да срещне такъв като господин Портних, за да му се върне вярата. Благодаря ви от сърце, господин Портних. С уважение, Желю Желев, председател на спортен клуб за хора с увреждания Варна 2010. Това е първото писмо от поредицата, надявам се такива, в които ще говорим за добрите хора. Давайте вашите истории, разказвайте ни ги. Ние сме на среща, за да можем не само ние да ги чуваме, а и хората, които са направили добро, а и другите, които тепърва ще правят добро. Благодарим на господин Желев за това много искрено и така пълно с благодарност и писмо.